Аз, между другото, се занимавам с много неща, които се казва гони Михалят. Такива, дето хората ги смятат за излишни, загубени на време, неща, които задължително не се плащат, ами си губиш времето и си даваш средствата, но за някакви такива цели михалогонски, как се казва. Занимавал съм се много време с ориентиране и още се занимавам там с организирането на състезания по ориентиране, планински работи, планински маркировки, с паметници на близки и познати да ги възстановявам и да им слагам надписи, родословни дървета съм правил. Една моя идея от много години, като минавам през населените места и гледам войнишките паметници, един мой приятел, Бог да го прости, Пламен Касаров, той все ми разправяше за тези паметници и снимаше и снимки навсякъде обикаляше. Чувства се виновен при тия хора, които са загинали, не знаехме колко са горе-долу, ориентировъчно към 30 човека. На 4 пъти в Ясено са мъчили да правят паметници, не са направили. И ми стана като нещо послушание, както се казва по-манастирски, нали? Някой човек си поема някакво задължение да го прави. Всеки човек, който наближава пределната си възраст и е кандидат за някой синтолин постоянно място, да се грижи за предците си, да наобикаля паметниците по задушница, най-малко за мини малко преди задушница, да ги очисти. И затова и моята цел е да ново успея да с помощта на моите приятели и съмишленици да направим паметник на загиналите в Ясеново. Предстои да се направи новия три папки, за да може да се вземе разрешение за строителство и тогава вече ще почнем да направим бетонната част и на стена мемориална, на която да сложим почти готовите плочи, а при тях та скулптурната композиция ни раздаваме стомана. Но ще го направим въпреки всичко. На тия обществени институции се радваме, че колкото е възможно помощта им е да не ни пречат. Това е тяхната помощ. За жалост от военното министерство казаха, че направете го паметника, че евентуално тогава може да ви дадем средства. Толкова хубав паметник с такава документация не е имало до тогава, той беше. И ходим, ще ви дадем уръдие. Кажете къде да го пазят, дайте писмо до общината, че го пазят. Ама ние го продадохме, не може, това трябва да се продават тия работи, да изкара пари държавата и тъй. Той е на един връх, но трябва да кажа, че това е тук. Те ще тръгнат да е тук и ще дойдат и тук. Ага. Ще тръгнат насам да събират точките. Ага. Успешно! Още един път за паметника на това дърво са сложени три надписа на паметните плочи, които са за мрамор и черен мрамор с размери 110 на 60 см, са изписани имената на 37 герои, който желая да даде своята скромна лепска, тук при секретарията, ти се дават дарителство календарчика. Сега заповядайте на старта. В момента ориентирайте са толкова грубо материални, стремеж към нахранване, обличане, трупане на някакви обзавеждания, страх да види някъде настрани, да види, да посети музей, се едно, че нещо страшно е да влезе в музей, съм наблюдавал такива хора, толкова хваща се с ръка. Както и сега беше на състезанието по ориентиране, осигурихме да влезат в
музеят на родата безплатно. 5 човека отишли от 130 човека. То за срамотите. Така ни заинтересованост. Хората с по-напреднала възраст може би имат запазени от своите предци представи и нагласи и спазвания за това кое как трябва да се прави, но по-младите от електронното поколение, поколение няколко дето са, осланяйки се и вярвайки на всичко, което пише в интернет и в социалните мрежи, и споделяйки се разни работи, и много никакво отношение имат повечето и към настоящето, и към здравето си, и към миналото. Никаква заинтересованост към миналото, не се знаят даже най-близките роднини какви са, кои са, какви са, за какво им трябва. Те се смесиха и поколенията. Връзките от цял свят, един в България, другият от Гватемала или от Колумбия или от Сингапур. Виждате само по интернет вече децата, които са се родили с един, даже с двама родители българи, които живеят навънка, не знаят български, не могат да говорят с бабите си, с дядовите си. Жалко, че много хора си заминаха, знаеха много работи и аз, докато се наканя да запиша, викам, първоначално не съм се интересувал, после има време. И моят дядо, участник в Балканската война, само ми казал, че ходил на войната и че бил голям глад и давал хляб на приедините турски войници, че били много гладни. И да го питам, и те не го питах, и той си замина, аз бях на 19 години, ама не съм се интересувал чак толкова. После моята майка и тя ми разправяше, я да запиша, и си замина набързо. И тогава, като събрахме напоменат, почнахме да ги разпитам, и тогава почнах да правя родословни дървета на майка и на баща ми, на дядо и на баба, и съм направил 6 родословни дървета. Паметта трябва да се пази и да се знае. Миналото трябва да се знае, защото то е част от нас. Много хора са се заминали и са оставили много неща. И като не се знае, като не се поминава или не е някъде записано, се отива и на прах става. Както траките живели преди 2000 години, да речем, и малко по-насам, като не са записвали нищо, са притопили в другите народи и са изчезнали, не са оставили нищо, за което да знаем написано. Така и ние, ако не установим и не направим някакви паметници за загиналите и за отишлите си за България хора, ще ги забравим съвсем, само ще останат в някои списъци и кой ли ще ги погледне. Не трябва да станем както траките, другите автори или летописци, историци да говорят за нас. Трябва ние да си оставим паметните знаци.